Здравейте, приятели, и добре дошли в новия ми клип. Надявам се, че всичко с вас е наред и този път ще си поговорим за инвестициите, за страстите на хората, за хобитата ни и ми е много интересно да ви покажа какво превозно средство си закупих. Като тук ще споделя, че когато бях на 19-20 години, като един типичен български младеж, си закупих BMW E60, а сега на почти 24 години, лятото ги правя, си закупих нещо съвсем различно, което няма много логика, много хора ми се чудят на акъла и сега ще ви покажа какво е то, като сега ще намекна, показвайки и самата каска. Добре ли ми седи? Това е каската, защото, както се казва, safety first. Винаги трябва да предпазваме себе си и околните, да се грижим за себе си, за околната среда и за всички останали хора. И сега е време да ви покажа новата ми велосипед, планински на трек. Виждате какво е колелото. Сега ще ви разкажа и с какво съм го оборудвал. Доста интересен цвят. Размер XL, 29-ка. Най-известният производител Трек. Колелото не е много чисто в момента, защото го карам и на дъжд. Откакто съм си закупил това колело, не съм използвал личен си автомобил в градски условия. Т.е. от 2 седмици. И започваме с покупките. Виждате една от първите покупки. Хидратацията на първо място. Важно е да има къде да си държите вашите лични вещи, когато карате колелото. Тук има звънец. Също така фар, защото го карам по всяко време, разбира се, и в тъмно, върша си работа с него, пазарувам, пращам хранителни добавки. Стоп, който свети много интересно на 4 различни вида степени, светлини, светлинен режим. Също така виждате заден калник, доста интересен, черен цвят, както и преден такъв. Надявам се, че вече колелото е напълно оборудвано, да мога да си го ползвам спокойно. Всеки ден, откакто е в мен, въртя по поне 10 км. Тук ме прекъснаха едни деца от моето родно училище, които казаха, че са ме гледали в YouTube. И идеята на този клип, освен да ви покажа самия байк, който съм си закупил, е да мотивирам все повече хора да пазим околната среда и да бъдем в едно много по-добро здраве. А по този начин, с едно колело, много често може да си вършите неща, за които нямате нужда от автомобил. Някой път знам, че е трудно човек да ходи пеша. Защо? Защото за да направи нещо и да го свърши, вървейки до мястото пеш, може би ще ви отнеме мега много време. Много често нямате такова време, затова в такъв вариант, ако условията и мероприятията го позволяват, може да използвате своя велосипед. С него се спестява наистина мега много време. Ако искате да спортувате по един нов и интересен начин, да имате ново средство за придвижване, именно колелото е един много добър вариант, поне за мен. Влюбих се в това ново хоби, в тази нова страст. Адски интересна ми е. И за това просто искам да ви кажа, че е редно човек да опитва нови неща. Ако искате да направите нещо от много време, направете го, защото не знаете колко много може да ви хареса или някой ден да ви бъде професия или основно хоби, любов, страст и така нататък. Напишете в коментарите дали карате колело, колко често го правите и дали това е ваша страст също така. Интересното е, че се оказа, че има адски много хора, които също карат колело и са огромни маняци. Както знаете, повечето хора, които ме гледате тук, всеки от нас има някаква страст. Моята страст са самите тренировки с тежести и бойните спортове, в частност бокс. Но напоследък се влюбих и в това да ходя пеш, да тичам, да ходя в планината. Карам колелото, било то в гора, между разни села или в града. Чувството е страхотно. Чувствам се по-жив от всякога, когато вятъра докосва лицето ми, чувството е уникално, но се пазете. Просто исках да ви покажа какво съм си закупил. Повечето хора на моите години
вече си купуват коли, старят се да купуват все повече коли, по-бързи, по-скъпи, но аз, както знаете, обичам да съм противник на статуквото, на нещата, които се правят обичайно, и точно това, вместо да ви покажа нов автомобил, аз на тези години, на 23, си закупих първия велосипед, който е личен. Разбира се, имал съм колело, но това е било в моите детски години, когато родителите са ми купували колело. Дълги години нямах колело и чувството е уникално. Каската е едно от най-важните неща. Много малко хора носят каски. Личи си, защото ме гледат адски странно. Когато хората ме видят с каската, гледат адски странно, наистина, признавам си, но това няма значение, явно им е интересно. Надявам се по този начин, че ще мотивирам и тях самите да се грижат за своето здраве, и апелирам шофьорите да пазят велосипедистите, защото ми направи много лошо впечатление как когато един шофьор види велосипедист, изобщо не го пази. Дрифтът, бият кикдауни на колите, и това е много лошо и неприятни постъпки. Защото така може да пострада човек. Стават много контузии, инциденти и така нататък. Просто моля ви, хора, когато сте на пътя, независимо дали сте с мотор, колело, кола, пеш, камион, автобус, каквото и да е, моля ви, пазете себе си, пазете околните, защото най-важното нещо е човешкия живот и човешкото здраве. Всяко нещо, което го правим от любов, с някаква цел или защото се налага. Но не застрашавайте своето здраве или здравето на другите хора. Надявам се, че този клип ви е бил интересен. Не знам дали сте очаквали да ви покажа точно такава покупка, но ето, не съм си купил нова кола, купил съм си ново колело, което ще го използвам все повече и повече, а колата ще я ползвам само когато трябва да се върши нещо на далечно разстояние или неща да се пренасят, които не мога да ги кача на самото колело. Затова апелираме самите вас, бъдете част от решението, не бъдете част от проблема. Аз лично смятам, че все повече ставам част от самото решение, не от проблема. Направете го и вие. Харесайте този клип, коментирайте, споделете с приятели и се абонирайте за канала с камбанка. Това беше от мен и от Трекчето. Бъдете здрави и поздрави! Чао!